Здравейте, хора, днес ще правим и ще караме един бургаски автобус, който аз направих с моето боядисване и нека да почвам. И ще бъдам с TransformGamer YT отново. Да, му джонете неговият му Discord сервер.
fora. Dá que for. Olha o caminho que eu vou tirar. E aqui me vi puxar as casas. Dá, é. Que mal que eu vi, tá? Dá só um cima. Nossa, eu vou passar. Спирка бургаски минерални бани. Така се нарича. Бургаски минерални бани. Следваща спирка. Това е комплекс сел Ганове. Аз ще спра онова. Да. Ще спра онова само за да е така последната като истински автобусни. Това е последната спирка иначе. Така че можеш и да си почиеш, добре, както почти всички шофьори правят. А, излиза ми! Ми, ако искаш. Аз сега ще почивам само за една минута и тръгвам. Ще почивам за една минута и тръгвам. А? Ще почивам за една минута и тръгвам. Как те къща са ги направили дълги. А, ти кога ще, къде ще прикачваш видеото? А,
Някъде след един час, тъй като сега го почнах и не съм го свършил все още. Имаме чак обратно да се връщаме все още. Добре, сега ще кажа кое е предвид. Имаш предвид да сме обратно до Кукловица? Да. Което са някъде 10 спирки, което не е много спокойно. Добре, сега трябва да пиша обратно. О, хубаво, български да се автогара Юг. Юг Рина. Ти можеш да се даваш и дива в лодото. Аз имам трива. Горе-долу игрите не са безполезни. Играта там не е безполезна, но в една и самията ми се чумаше един русич, който го добави. Ама
чакай. Следваща спирка... Трамвайната спирка. Улица Младост. Следваща спирка, улица Младост. Следваща спирка, улица Младост. Thank you.
за малко вода. Плаваш в последната спорта. Транспорт геймър. Да. Ела. Окей. Чакай, нека да го направя така, че да е. Окей, искаме така, че ми лаги. Окей. О, той е прикрил от телефона, бе. Някой се е кръстил. Президента в Америка през 2000-та. Това ще бъде края на видеото, да нас се е харесали. Чао!